Представете си същия хрупкав вкус на храната, но с 96% по-малко мазнини. Защо да промените хранителните си навици? Променете тигана! Сега идва новото поколение тигани Delimano Dry Cooker керамика. Първият модел Dry Cooker стана хит. В новия модел е вложена най-авангардната и иновативна технология за домакински прибори – незалепващо еко-керамично покритие. Delimano Dry Cooker керамика е направен от материал, осигуряващ ултрапроводимост на топлината, който в комбинация с легендарната система за циркулация на топлия въздух ни осигурява вкусно, здравословно и хрупкаво сготвена храна. В дръжката е вграден термосензор, който сигнализира при достигане на оптимална температура за готвене. Специалният капак от огнеупорно стъкло ви позволява да контролирате процеса на готвене, без да губите естествения сос и аромат на храната. Delimano Dry Cooker керамика е много повече от тиган за пържене. Можете да готвите на пара или да опечете сладкиш. С обикновен тиган пърженото пиле плува в мазнина. В Dry Cooker около него циркулира единствено супер нагорещен въздух. Пилето става по-вкусно и с по-малко калории. С Delimano Dry Cooker керамика пържите с капчица мазнина, печете картофи, приготвяте богата на вкус и аромати морска храна, задушавате зеленчуци на пара, запазвайки витамините, правите страхотни пържоли в собствен сос или печете кекс. Революционното керамично покритие е напълно незалепващо и ултраустойчиво. Благодарение на това почистването е супер лесно. Delimano Dry Cooker с иновативно керамично покритие. Готвите с 96% по-малко мазнини. Запазвате естествените сокове на храната. По-вкусно с по-малко калории.